Австрийските фирми в България, разбира се, че чувстват резултатите от корона кризис. Имат по-малко поръчки, няколко имат и повече поръчки, трябва да кажем, но общо взето, разбира се, че има спад на оборот и по-трудно е ситуацията за тях, както и в Австрия. Това е общо, мисля, общи проблем за бизнес и очакваме спад на оборот и спад на икономическата растеж. Това е ясно. Има няколко проекти, които продължават въпреки ситуацията, но мога да кажа, че няма голям интерес в момента. Хората имат други приоритети и чакат как ще се развие ситуацията.